Здравейте, приятели! Отново вие сте с шоуто за политика и икономика Плюс-Минус по телевизия Европа и радио 105.6 новините сега. Аз съм Владимир Сиркаров, до мен е Кузман Илиев. Ти, Кузи, преди в края на първата част сподели, че Майкъл Грин, основател на The Social Progress Index, ще бъде тук и той вече е в студиото. Превода в ефир от Иван Асен Иванов. Ще си говорим за един много интересен проект, Индексът за социално развитие. Индекс, който се опитва да покаже по-добрата алтернатива на измерване на икономическото благосъстояние от брутния вътрешен продукт. Също така ще си говорим и за отношението на този индекс към целите за устойчиво развитие на ООН. Професор Грин, здравейте, добре дошъл. Good evening, welcome, nice to be with you. Здравейте, добре дошли. Приятно е да бъда с вас. Почнем първо с кратка дефиниция. Какво представлява този Social Progress Index, или може да го преведем индекса за социално развитие? So, the Social Progress Index has been created as a complement to our traditional way of measuring the success of our societies, which is GDP. Индексът за социално развитие е индекс, който се явява като допълнение на стандартния начин, по който ние измерваме развитието на нашите страни, а именно брутния вътрешен продукт. So we're trying to measure whether you're living in a good society, one where everyone has the basic needs of survival, food, water, shelter, safety, everyone has education and health, and everyone has rights and freedoms. Опитваме се да разберем дали всъщност живеем в едно общество, в което всеки има достъп до основни човешки нужди, като вода, бежище, храна, подслон. И също така дали всеки човек има достъп до начин, чрез който да подобри своя живот, а именно добро образование, толерантност, разбиране в обществото. И какво казвате, че брутният вътрешен продукт няма как да ни насочи толкова добре? Yeah, GDP is incomplete. It was designed as a way of measuring the performance of our economy, not measuring our real quality of life. Брутният вътрешен продукт е непълен. Той е създаден, за да измери всъщност какво е състоянието на нашата икономика, а не толкова какво е състоянието на нашия живот и как всъщност живеем. GDP counts bombs and prisons as progress. GDP has nothing to say about the quality of our environment or fairness or justice. Според брутния вътрешен продукт, бомбите, войната са нещо добро за нашите общества, което всъщност не е така. Индексът за обществен напредък всъщност ни показва, че има много по-важни неща, като образование, като равни права за всички. Но от друга страна, това звучи доста трудно за изчисляване, защото брутният вътрешен продукт борави с обективни параметри, които могат да се изчислят лесно. Докато вие говорите за доста по-трудно изчисляеми параметри. Have you tried calculating GDP? Вие опитвали се да изчислите брутния вътрешен продукт? Не, но знам как се изчислява. I mean, we sometimes talk about GDP if it was handed down from God on tablets of stone. Понякога говорим за брутния вътрешен продукт като нещо, което ни е дадено на каменни плочи от Господ. It's a statistical tool invented about 80 years ago, and it's constantly being refined and changed. Това е един статистически инструмент, който е измислен преди 80 години и който има възможност да бъде променян и да бъде изменян. So I think we could measure social progress just as well as we can measure GDP. It's just we've only just started on social progress. Затова смятам, че ние можем да измерваме индекса за обществен напредък също толкова успешно, колкото можем да измерваме и брутния вътрешен продукт. Просто все още не сме започнали да го правим. Имам един сложен въпрос. I have a little complicated question. Как? How? So the way we do is we define what makes a good society. What are the characteristics? That's the first thing. That's the conceptual model. Това, с което започваме, е всъщност какво прави едно общество добро. Кои са основите, които изграждат едно общество като добро и кои са тези, които го изграждат като лошо. And then we have to find indicators to measure those concepts. Things like what is life expectancy, what is literacy rate, those kind of indicators. И след това ние търсим индикатори, чрез които да го измерим. Например, нивото на грамотност, какъв е начинът, по който хората живеят в обществото. And there's a real science in how you build an index like this, and that's we combine that data together to produce an aggregate score on social progress that's a very robust measure.
Когато съберем всички тези данни заедно в един събирателен индекс, тогава ние получаваме един наистина ригиден индекс, който ни дава наистина точна и ясна, надежна информация. Вие имате ли изчисления, т.е. от кога се занимавате с този проект и имате ли изчисления за определени страни? So we're able to rank all the countries of the world, or most of the countries of the world. Ние можем да подредим страните от различните страни по света. What we find is that yes, richer countries tend to have higher social progress. И това, което откриваме е, че да, по принцип по-богатите страни имат наклонността да имат и по-висок индекс за обществен напредък. But it's not the whole story. Но това не е цялата история. At every level of GDP per capita, there are countries doing better than others at turning their wealth into social progress. На всяко едно ниво на страни спрямо брутен вътрешен продукт, ние виждаме страни, които всъщност са много по-напред в индекса за обществен напредък. And I'm excited because that means there's opportunities to use the resources we have to give people better lives. И това всъщност е изключително вълнуващо, защото показва, че ние имаме възможностите с ресурсите, които са налични в момента, да направим живота на хората по-добър. Има ли опасности в изчислението на такъв индекс? В Куба всеки има достъп до безплатно здравеопазване. При социализма тук в България, достъп до висше образование при жени, сега ми обягва статистиката, но достъп по-добро от това в Западна Европа. Непременно ли значи това, че тези хора имат по-висок стандарт или по-добре живеят или социалното развитие е по-високо? We got some very interesting data about Cuba because again we can look at a country's performance compared to other countries of similar GDP. So a bit like boxing, comparing heavyweights and heavyweights, middleweights and middleweights. Имаме изключително добра информация относно Куба, защото ние я сравняваме с други страни като нея спрямо брутния вътрешен продукт. И всъщност можем образно казано да го направим сравнение като между боксер в тежка категория и боксер в тежка категория или боксер в ниска категория и друг боксер в ниска категория. And what we found was that Cuba was very bad at things like human rights and freedoms. Това, което открихме е, че Куба всъщност е доста зле, що се касае до човешки права и човешки свободи. And only okay on things like education and health. Cuba did not come to be some socialist paradise. Единствено напредва в неща като здравеопазване и образование. И то към момент. Нещо за България? Има ли, вие днес бяхте на голяма конференция тук у нас? Кажете няколко думи за нашата страна. Yeah, well, I was honored to be here today as a guest of the Kapuscinski project, which is a project of UNDP and the European Commission thinking about how do we use data to rethink how we address challenges such as immigration. Имах възможността и удоволствието днес да присъствам на лекция от серията Капуцински, която е част от, която се организира от Обединените нации в България, Дружеството за Обединените нации в България, както и Европейската комисия. Ние обсъждахме много различни теми, като също така засегнахме и имиграцията. And so there's two ways we can look at the Bulgaria's performance on social progress. Има два начина, по които можем да гледаме на напредъка на България спрямо индекса за обществен напредък. If you compare Bulgaria to countries of similar wealth, Bulgaria is actually doing really rather well. Ако сравняваме България с други страни, които имат еквивалентно ниво на богатство, ние всъщност виждаме, че България се справя доста добре. Although there is a warning sign that Bulgaria is not doing well on health indicators. Но трябва да подчертаем, че България не се справя толкова добре, когато става въпрос за здравето. If we compare, however, Bulgaria to other EU member states, not so well. Ако сравним България с други страни членки на Европейския съюз, да, България не се справя толкова добре. Има ли шанс да се окаже, че мерейки различни неща в вашия индекс и БВП, накрая общо взето резултатите са едни и същи? No, we find, yes, there is a relationship between GDP and social progress. It's not the whole story. We find there's lots of interesting variation, that a country like Costa Rica has got not a very high GDP, less than Bulgaria, but is doing very, very well on social progress.
Да, със сигурност има корелация между индекса за обществен напредък и брутния вътрешен продукт, но индекса за обществен напредък се явява като допълнение на брутния вътрешен продукт. И, например, можем да разгледаме страни като Коста Рика, които имат не толкова високо ниво на брутен вътрешен продукт, но в същото време те са сред едни от лидерите по отношение на обществения индекс. Това ще да питам и аз за пример, благодаря, че го дадохте. That was the same thing that I was going to ask for as example. Казахте за един недостатък на брутния вътрешен продукт. Shortcoming of the GDP. Например, това, че бомбите, оръжията, правителствените разходи за война се считат за компоненти и брутния вътрешен продукт расте. Може ли да направим някаква съпоставка и да кажем за друг негатив? И смятате ли, че неравенствата са проблем? Както сме приели за бомбите да смятаме, че е нормално за съдба в света. So within the Social Progress Index, we're trying picking up inequalities. So in terms of discrimination against women or minority groups, we're also picking up the way that whether public services are available to everyone. В рамките на индекса за обществен напредък ние се опитваме да наблюдаваме неща като толерантност, като равенство между половете и това всъщност е разликата спрямо брутния вътрешен продукт. So in general, more equal countries tend to do better on social progress. И по принцип страни, при които имаме по-голямо ниво на равенство, по принцип се справят по-добре в индекса за социално развитие. Куба са много равни. In Cuba they're pretty equal. Exactly, in general. Да, но общо казано. Остават ни 4 минути до края. Като втора подтема ще насочиме вашето внимание към целите за устойчиво развитие на ООН през призмата на индекса за социално развитие. Yeah, so the Social Progress Index has very much been designed to measure our progress against the Sustainable Development Goals. По принцип, от самото си създаване индекса за обществен напредък е направен така, че той да може адекватно да измери състоянието на страните спрямо целите за устойчиво развитие на ООН. And when the goals were launched, we did some work with our partners at Deloitte, modelling whether we could achieve the Sustainable Development Goals or not. И когато целите за устойчиво развитие бяха пуснати, ние направихме съвместно усилие с Deloitte, за да създадем един модел, чрез който да видим дали тези цели за устойчиво развитие на ООН могат да бъдат постигнати. And that report, which is publicly available, said very clearly, economic growth on its own will not get us to the Sustainable Development Goals. И този доклад, който всъщност е публично известен, каза много ясно, че икономическия растеж сам по себе си не може да ни доведе до постигането на целите за устойчиво развитие. It can help, but won't on its own. We also need a productivity revolution in how we use our resources to deliver social progress. Икономическия растеж помага, но на нас ни трябва изцяло нова система, чрез която да можем да разглеждаме наличието на ресурси спрямо тяхното оползотворяване за повишаване на индекса за обществен напредък. Може би... Случва ли се да ви нарекат утопист? Has it happened that you're being called an utopist? No, we're absolutely opposite. We're empiricists. We're measuring the world as it is, and we're hoping by doing so to help people to make better decisions. Не, всъщност точно обратното. Ние сме хора, които гледаме конкретно на нещата и всичко, което правим, е свързано с това конкретно да подобрим състоянието на хората. And why I'm really excited is because we're finding people are using the index. The European Commission has adopted the Social Progress Index and integrated it into cohesion policy. И това, което е изключително интересно е, че аз виждам как хората използват нашия индекс и всъщност Европейската комисия успя да имплементира този индекс в своята собствена система, за да наблюдава на ниво Европейски съюз какво е всъщност развитието. Businesses like Coca-Cola and others are using the index. Също така бизнеси като Coca-Cola и други международни корпорации използват този индекс. Да, и може би наистина да завършиме с някакъв извод от гледна точка на България, през призмата на вашата работа, методология, в кои насоки България трябва да работи, за да може да подобри социалното си развитие. So one thing we found very clearly is there's quite a big regional divide on social progress across Bulgaria. Това, което видяхме е, че в България има голяма разлика в регионите спрямо тяхното ниво на развитие, измерено чрез индекса за обществен напредък.
Indeed, the worst performing region in Europe is actually the southeastern region of Bulgaria. И всъщност най-лошо представящият се регион в Европейския съюз е югоизточният български регион. So there's something about making sure that those services, those provisions are the same across the whole country. И е изключително важно да може да направим така, че всички услуги, които се произвеждат в страната, да бъдат равни между различните региони на страната. Равно разпределени. Финално, притеснява ли ви индекса да не бъде употребен политически? Are you worried that the index might be used politically? I hope the index will be used politically. Аз се надявам индекса да бъде използван по политически начин. I want presidents and prime ministers saying, re-elect me because I've improved social progress in Bulgaria by 5 points. Искам лидери, министър-председатели и президенти да казват, изберете мен, защото аз подобрих състоянието на България спрямо индекса за обществен напредък с 5 точки. Because if they have, they will have really improved the lives of their citizens. Защото ако го направят, те наистина биха подобрили начина на живот на техните граждани. Защото съгласете се, че понякога това със социалното включване води до една виктимизация и създаване за едно усещане от жертви на групи от хора, които не винаги трябва да са жертви, трябва да направят нещо. To do something. Yeah, we're not prescribing policies about how you do this. What we measure is whether people have got good lives or not, and I think we can all agree on that. Ние това, което ние правим, не да измерваме всъщност какво правят хората, а дали резултатът е на лице. Много благодарим. Майкъл Грин, основател на The Social Progress Index. Специални поздравления за Иван Асен Иванов за перфектния превод. С това предаването приключи. Останете с централната емисия. Ще се видим отново утре в 5:30 следобед.